Окей. Здравейте на всички! Много се радвам, че отново сте тук с нас с моя подкаст, който е за артистични хора. И днес на гости ми е Ани Петрова, която ще се представи. Тя има бизнес за керамични и ръчно изработени неща. И се надявам, че този разговор ще ви бъде интересен за всички, които искат да направят своя арт бизнес, дори и от вкъщи. И ето тя ще ни разкаже за една успешна история. Здравей, Ани! Здрасти, Ани! Да. Много, много ми е драго, много ми е мило, че съм при теб днес, макар и в такова голямо разстояние. Ние с теб се знаем от време оно и така ми е наистина много на сърце, че ще си говорим днес за нещата, които ни вълнуват. Аз съм на 34 години, малко след 20 спрях да ги броя. На 34 съм с майка, с две деца. Живея в Плевен, в България. Тук съм си отраснала и тук заедно с теб всъщност сме се и запознали. В Да. момента, да, развивам, да го наречем собствен бизнес, който се върти общо взето около керамиката и създаването на различни продукти, които да спасяват хората при нужда от подарък. Да, много добре казано и много впечатляващо, че с две деца, нали, успяваш да се справиш и да имаш нещо свое, което го развиваш и така си постоянно в това нещо. Да, значи те са две деца, две баби, двама дядовци и един татко. И Така че куче и това е коте добра има ли? рецепта. Да. Моля? Куче и коте има ли? Имало е опити, но са по-скоро приходящи такива, защото сме в къща и в двора постоянно минават някакви животни. Та, да кажем, че няма официално. Да. Да, всъщност аз също съм от Плевен и всъщност да кажем, че ние се запознахме в школата по керамика, която е за деца до 18 години, която е напълно безплатна. Това е Център за работа за деца в Плевен, който предлага такива безплатни курсове не само Да. по керамика, по рисуване, по народни танци, по народни инструменти и така нататък, за напълно безплатно до 18 години. И всъщност ние с теб там се запознаваме и там творим с Вяра Савова. Ни беше ръководител и до ден днешен ни е приятелка. Как се прави, така ли? Да, Сърчице за вяра. да, сърце. И всъщност кой те, като беше малка, кой каза, ей, Ани, я да запишем това дете, нали, тук много е творчески, да го запишем на... Всъщност Да, първо на да. керамика ли те записаха или първо на рисунок? Първо там, да, първо там. Аз бях много малка, може би на 5,5, 6, нещо такова. От тогава съм при Вяра в школата. Била. Как са го забелязали? Ние много, лятото си ходихме много на село и в Троянския Балкан и там всъщност дядо ни изкопаваше глина от земята, защото тогава не е имало пластелини, работи или поне не са били така достъпни, може би. И ние на село си копаехме, дядо ни копаеше глина, после си я пречиствахме там от малките песечинки, едри камъчета, коренчета и такива неща. Умесвахме я с вода и съответно си моделирахме някакви фигури. И всъщност от нашите оттам са видяли, че имам някакъв афинитет към това нещо, разбрали се, че има школа по керамика и оттам всъщност се завъртяха нещата. Така са ме записали. Да те завели, да. И ти всъщност то е след училище, реално. Преди или след училище, нали, зависи коя смяна си. Да, да, вече си има различни времеви програми. Да, в къщи има ли някой, нали, това е много хубаво, че казваш отново, нали, че дядо ти е всъщност е много интересно как е намирал глината, изобщо се е сетил, че е там в Балкана, нали, откъде е, как е намерил, нали, почвата, каква е точно, че Да. вади глина. Ами те хората има и предвид си знаят, нали, като живеят, особено по селата, си знаят къде има находища. Или дори да няма находища, тя не си представя, че е била някаква фантастична глина. Вероятно, ако се опитаме да я изпечем, тя няма да става добър резултат от нея. Но за базовите ни нужди като пластелин вършеше чудесна работа. После си ги отцветявахме с темперни боички. Правили сме си касички, разни такива медальончета, нали, които са ден до пладне, макар че пък баба, като ги съхранява в момента, още пазим някои неща такива, не изпечени, но си го има като спомен. Дядо по принцип, той също е имал ръка, не е бил професионален художник, но
доколкото имам информация, така е преподавал тези творчески предмети в училище, музика, изобразително изкуство, нали, в селското училище, където е преподавал. Впоследствие е бил и директор там, така че той е имал, да кажем, ръка, нали, за изкуството, но реално никога не го е практикувал професионално. Другият ми дядо пък от бащина страна е електроинженер. Там също, нали, чертане, рисуване, има някаква доза в тази посока. Оттам имаш техничните Да, може умения. би да. Да. Да, Ами, много, много интересно. Да, и то всъщност Троянския Балкан, там си известно и с Троянската школа, с Троянската керамика, така че да, те, ако нали, там ви е било селото, хората наистина знаят къде са тези, да. или откъде може. Интересното е, че всъщност аз съм живяла в Плевен цял живот, но съм родена в Троян, така че можем да кажем, че имаме и закърмен някакъв троянски въздух в себе си. Да. А всъщност след това, понеже ние също сме били в езиковата гимназия, ти си 2 години Да. малка от мен, нали, но ние в езиковата сме се засичали. Всъщност това е едно от добрите училища в Плевен. Мгм. Имало ли е, като си кандидатства след 7 клас, всъщност, имало ли е вашите да са казали, бе, Ани, тук не искаш ли да те пратим в Троян? То тогава музикалното училище, да кажем, в Плевен, че беше само по музика. В Беше само по момента, музика, обаче аз тогава бях, тогава беше, когато кандидатствах, беше първата година, когато можеше да се кандидатства за паралелка с изобразително изкуство. И О, моя милост и вяра, нашата учителка, се умя за някакви 4, 5, 6, не знам колко месеца да ме подготви. Кандидатствах там. Приеха ме, сега не помня, ма някой така да се похваля от първите места. И моя милост обаче реши да се откаже и да не учи тогава рисуване, защото е по-практично да знаеш езици и за рисуването винаги може, нали, да се научиш, но езиците са важно нещо. да, Общо заето малко това беше настроението в семейството ми, защото просто такива са разбиранията, основно, нали, на баща ми. да, Не, че никога не са ме подкрепили да рисувам или да творя, щом от 5 годишна до да, самати му и време са ме водили постоянно напред-назад, нали, за да рисувам. Но просто той, нали, има по-такова консервативно мислене и смята, че развитието, дето се вика, не е музикант къща храни, а обратното. да. Ами Да. това всъщност е интересно, нали, да се наблюдава, че нали, не е само България или там славянските народи, да кажем, Мгм. Източна Европа. Това го има и тук в Китай. Децата много ги блъскат да учат математика, да ходят да Мгм. описват икономика, нали, Да, неща, които са практични, нещо, което след това, нали, биология, химия, евентуално за лекари след това. Абсолютно това мисля, че е навсякъде, нали, до ден днешен се счита и то нали, е било и много трудно преди време нали, хора на изкуството да реално да изкарват пари, с които да хранят да, семейството си при живе. Нали. абсолютно да. Обаче сега, понеже имам социалните медии, има онлайн маркетинг, има интернет и може да стигнем абсолютно не само нашето село, там нашето кътче нали, на планетата, до всякъде реално в момента е много удобно време за всички арт хора, дори за музиканти, дори за танцори, просто Абсолютно. онлайн да пускат и да водят класове, да пускат продукти и така нататък. Така че ето ти си един успешен пример за това нещо. И всъщност, да, ето практично езици. Ти какво беше с Бях с английски? немски. С немски, ясно. Да, Да, ти беше, мисля, че английски, немски. Да, аз бях немски, английски. Много хубаво си прекарах през цялото време в езикова гимназия. А, с езиците не мога да кажа, че съм натив, въпреки това, нали, че съм завършила, но по-скоро то е от мое лично притеснение, от това да се отпусна. Ако попадна в среда, ще се оправя с времето и ще се отпуша. Но определено чувствам така притеснение, което си е някакъв мой си вътрешен конфликт. Но като цяло езиковата пък ми даде много, м, много така ми отвори мирогледа, именно от към работа в различни проекти. Знаеш, ние много участвахме в различни извънкласни организации, които са свързани дали с здравето, дали по някакви други творчески също неща. Организирали сме много изложби, концерти в ученическия съвет. Така че
Ам, Някак си, може би, през цялото време ме е дърпало в една посока, аз съм тичала в другата, но за сега смятам, че пък си дойдох на мястото най-сетне. Да, да. Съчетавала си ги, да. Важното е, че Да, наистина езиците също са много практично нещо и също да кажем, че няма значение какъв език учиш, дали е, нали, защото при нас го има и това учи немски или френски, защото тези държави са по-добри, нали, ако отидеш, то испански, италиански, там за режим. да. Обаче всъщност реално дори с испански това е половината свят да говори испански, другата половина говори китайски, нали, и английския трети, нали, ако трябва да ги обобщим, но просто е много приложимо. Това по някакъв начин помага ли ти с езиците? Правиш ли нещо международно или имал ли си, как да кажа, дори в Плевен, нали, там има също много проекти са организирани, където има хора от други държави. Участвали ли си в нещо? Ползвали ли си поне За, английски, да кажем? За момента по-скоро го ползвам чисто за работа с клиенти. Имам няколко вече, нали, така случайни продажби, да ги наречем, то са си такива в чужбина, нали. Общо взето основно го ползвам за работа с клиенти. За момента не съм участвала в различни такива мащабни проекти, свързани с чужбински. Да. Да, да. Добре, Ама те първо предстоят нещата. да, първо предстоят годината Да, на коня, казахме, почва, да, да. така че да, абсолютно. Ами добре, значи, чакай сега да видим. Много ме вълнува този въпрос, как развиваш творческите си идеи, специално как правиш изкуство, което е за душата и изкуство, което е масова продукция, нали, реално, защото то се продава и как Да. намираш баланса между тези двете неща. Ами, трудно. Балансът винаги е нещо много трудно. М, Мислих си по този въпрос, защото и аз не веднъж си го задавам. И реално стигнах, може би, до извода, че при мен работи това да се предизвикам. Да се предизвикам на някаква тема, да се предизвикам за някакво събитие. Има тук в България, пък и в чужбина, нали, много конкурси, които се обявяват. Много от тях имат конкретна тема зададена и всъщност мен именно това ме провокира, мотивира да почна да си изключа мозъка от мисълта за комерциалния арт и да отида вече в посока, която ще развълнува по друг начин. Сега последно се включвам в момента, то в момента тече едно предизвикателство в Инстаграм, ще ти го пусна после като линк. То е свързано много с българския фолклор. От миналата година участвам активно и всъщност там разглеждаме теми. Тази година темите са болести и билки. Мгм. Избрали сме си няколко болести, няколко билки. Всъщност всяка една седмица през март месец ние като така наречените домакини подканваме хората да работят в тези теми, като ние им представяме нашата работа и на конкретните теми. И всъщност те такива неща ме предизвикват. Миналата година направих първата си самостоятелна изложба в комбинация с още две авторки, които работят в сферата на керамиката. Това също супер много ме предизвика, защото ми се даде едно пространство, една зала, която аз трябва да напълня с мои неща и искам да кажа на хората нещо конкретно, трябва да измисля какво искам да им кажа, как искам да им го кажа, защо по този начин. И такива неща ме предизвикват. И всъщност аз си ги водя в моя живот. Не чакам те да ми почукат на вратата. Да, всъщност, да, това, нали, да правим неща на някаква тема много вдъхновява, защото понякога е малко така те вкарва в някаква рамка, от друга страна ти дава, нали, началното вдъхновение на къде да тръгнеш, ако изобщо нямаш никаква идея. Да, Но да. по-интересно е да попитам, нали, когато говорим за бизнес, реално това, което се продава е, нали, както сега мартеничките, нали, това е Мгм. нещо масово, което хората в момента търсят и е според даден празник. Всъщност, твоите повечето продукти са реално нещо, което е измислено така по-масово, нали? Ти всъщност правиш и много, те си приличат, нали, като форма. Може да има някаква разлика, но главно имаш модел и от този модел вече развиваш целият продукт.
А, ако трябва да сравниш масовите продукти и тези по-артистичните, в смисъл, кое къде го продаваш или кое къде върви, ако можеш да дадеш като съвет? Ами кое къде върви? Основно масовия продукт, по-комерциалните, това са през социалните мрежи, там ги таргетирам. В България в момента давам и в различни такива арт-магазинчета в страната. София, Варна, Бургас, да, просто много са. Пловдив, сега дори може да пропусна някой. На такива магазинчета давам, там реализирам продажбите на комерциалните продукти. Да. Докато по-артистичните основно се продават през галерии, там където са участвали в различните конкурси. Нали? Всяка галерия в страната в годината си има определени такива изложби, конкурси или биеналета. Някои са международни, други са национални и всъщност оттам се реализират продажбите на по-арт нещата. Сега последното, което реализирах, беше за едни какавиди, метаморфози си ги кръстих, нали, една какавида с главичка, която после оформена като картина, може да ти пусна снимка някъде да качим. Да. И тя всъщност участва на един керамичен фестивал, съвременна българска керамика, който за миналата година за първи път обиколи 3 дестинации в страната. Беше в София, в Орешак и в Стара Загора. Местеше се изложбата, което беше супер интересно, но и супер трудоемко за керамика. Да, абсолютно. Да, и всъщност там една жена беше видяла моите работи, много й бяха харесали, свърза се с мен и благополучно онзи ден са пристигнали в Швейцария. Да. Смятай, Така че да. реално така се случват нещата. През сайта ми също имам, нали, собствен сайт, там също някои неща а, по-артистични се виждат от хората, но основно през галериите. И всъщност да кажем, че когато даваш неща през магазин, там магазините, нали, знаем, че те взимат процент. Мгм. И същото е и за галериите, нали, когато нещата се продават през галерии, Да. отново има процент, който те... Той фиксиран ли е или отделните Строго галерии имат? специфичен е. Строго специфичен е спрямо самата галерия, спрямо самото магазинче. Навсякъде е различно. Да, и вече вие се договаряте, подписвате договор по принцип, нали, или е така на... Вече ти Доверие? първоначално, като си дадеш работата в галерията да бъде на изложба, ти си преценяваш спрямо техните условия. Нали? Примерно, ако има там 20-30%, зависи, нали, от галерията, ти просто си преценяваш каква ти е цената, за да може след това от нея да свалят този процент да бъде за галерията. Да, да. И Но... в магазинчетата е по същия начин. Давам им като препоръчителна крайна цена, която, нали, гледам да е долу-горе сходна с тази, която аз предлагам на моят магазин. Да. И съответно, те ако решат, че имат желание и възможност, могат да я качат, ако искат я запазват същата и така. Да. Много. Аз тук съм ти подготвила даже една Да, покажи, какавида. моля те, да. Да. Това е... Тя не е баш същата. Ето я тук. Да, Такава. много яко. Тук има перлено покритие, но едва ли ще се види. Да. Онези какавиди приличат на тези. Тази беше първообраза, обаче след това реших да ги направя с едни по-малки, финни женски личица и тази си остана за вкъщи. И И сега всъщност виси това е на за стената. стената, да. Това е Да. украшението за стената, да. Пък ето тук зад мене, че се сетих. Да. А, ето това е пирамидата с носове, от които капят златни сополи. Да. Ти Да, и беше тук така подходящо за сезона сега с грипа. това се прави, това го правих по COVID точно. Да. И тук имаше отдолу едни златни килчета, които се разпръскват около нея, нали, че злато тече от носовете ни за фармацевтичните компании. Обаче децата почнаха да си играят с тях и ги загубих. Смятай, да. Това е абсолютно социална тематика и как едно глобално събитие също, всъщност по това време вдъхновяваше много художници, артисти абсолютно да правят неща. Да, даже е много хубаво да го спомена. Това конкретно нещо го правих нали ме питаш за такива международни форуми. Имаше в Португалия тогава точно, някакво биенале беше, съвсем случайно попаднах на него и си викам, ай сега е момента, COVID, работата ми е супер яка, нали, концептуална такава и няма как да не ме вземат, много нахъсана, направих го, пратих снимки, работи
и накрая ми отказаха. Но става въпрос, че има го и този момент на някаква доза разочарование, неуспех, но това не бива да спира хората, нали, да продължават да опитват. Много, много хубаво. Всъщност тук искам аз малко да те върна назад в разговор, че ние свършихме с гимназията, нали, какво си завършила. Сега по-интересната част също при тебе е, че какво учиш ти в университета? Кажи ни, моля те. И Аз учих една... Да, извинявай. да, да, кажи какво учи и после, нали, как се казва, моста между това, което учи и отново връщането ти към керамиката, това, което наистина ти е на сърце. Да. Ами учих една изключително артистична специалност, така наречената зъботехника. А, казвам го, нали, така малко с усмивка, макар че зъботехниката наистина е изключително артистична специалност. Много се чудих тогава, когато завърших, какво да кандидатствам. Пак си бях впуснала в мисли, нали, за академията, дали да не уча там керамика, бях си харесала и стъкло, и дизайн на детска среда. Всичките специалности супер много ми харесваха и не знаех какво да избера. Имаше го обаче и въпросителния с финансирането на това обучение, защото тогава специалностите артистичните бяха ни от най-скъпите. Предполагам и сега може би е така, като такси. И това малко ме притесняваше, нали, моето семейство как ще се справи с нещата. След години, съответно, като го споделих на майка ми това нещо и получих супер голям укор. Ма как може? Защо така? Трябва, ние ще намерим начин. Но Не минало съм. свършено. В крайна сметка избрах зъботехниката, отново заради практичната насоченост и заради това, че все пак ще могат да се докоснат до изключително много материали, които са ми любопитни. Там работихме с метал, работихме с восък, с гипс, с специфична, нали, такава керамика, която е за зъботехниката. Ам, и бяхме така супер много в детайла. Абе, много интересно, изключително интересно ми беше. След като го завърших, се насочих така малко към така наречената ортодонтия. Това е част от зъботехниката, в която се изработват шините за изправяне на зъби. Мгм. Известно време се занимавах с това нещо от вкъщи, тук в Плевен, с един зъболекар, един ортодонт, на който съм му много благодарна за търпението. Но в крайна сметка, нали, пътищата ни се разделиха заради това, че аз започнах да пробвам нещата с керамиката от вкъщи и съответно видях, че се случват. Той ме усети, че имам така повече вложена енергия на там и да, приключихме работата взаимно, но пък си останахме много добри приятели. Той сега лекува детето ми, за да му изправя зъбките и така. Да. Всъщност то кандидатстването за зъботехниката реално пак беше в керамичната студия. Аз помня ти и още няколко деца, които правихте такива зъбните, различни зъби, Зъби, да. да, Мгм. зъби, които всъщност това е един от изпитите. Така че пак Да, е той е Той керамика. е такъв практичен е изпита. Използва се глината като средство, нали, за моделиране на такъв голям зъб, може би около 15 на сантиметра, за да добият хората, нали, представа ти всъщност можеш ли да снемаш пропорциите, да хващаш наклоните, нали, да усещаш просто формата. Това беше един от изпитите, другия беше такъв мотивационен, да ни видят колко сме насочени, дали имаме силното желание и така нататък да го кандидатстваме това нещо. Някои от колегите продължиха да работят, други се ориентираха в други посоки, но това е нещо нормално за голяма част от специалностите, които, които има навсякъде. Интересното беше, че всъщност докато учих зъботехника, аз малко или много продължавах да се занимавам с керамиката и изработването на различни такива, по-скоро бяха украсителни бижута, обиция и такива неща. И ги предлагах тогава за първи път в софийските магазинчета. И тогава все още нямах пещ, в която, нали, да изпичам керамиката, за да става годна за употреба. Печах нещата в чушкопек. Не знам сега повечето хора знаят ли какво е чушкопек, ама то си е една малка пещ, която като я затвориш отгоре, нали, и вътре се развиват много силни, много, много високи градуси, особено ако го оставиш дълго време.
И реално керамиката се изпичаше до така прилична здравина, за да можеш да си го носиш като бижу. Смятай, да. Да. В, И това всъщност чушкопек. в Чушкопека ми е университета. първата пещ. Ето, хората, които искат да започнат керамичен бизнес, да знаят, можете с един обикновен чушкопек да си започнете бижутерия, абсолютно. Да, да, Да. И след това всъщност ти спря това с зъбите и с протезите, с нещата и след това си премина от вкъщи, нали, ти си направи като да. студиото и вече там постепенно Ами започва. в момента, да, от 2020 година, всъщност, тогава м- през всичкото това време, съответно, нали, се родиха и децата. Да, Помежду междувременно. другото. Да, между другото, и едни деца направихме. И съответно, 2019 всъщност се роди малкия ми син. Той се роди с малко казус тук сърдечен. Имахме премежди такива емоционални. И края на 2020 а, вече живота ме беше срещнал с много хора по пътя. В болницата, където бяхме с него, имах една съквартирантка майка с нейното бебче. И тя ми разказва пък историята на нейния мъж, как на 40 години тръгнал да учи в Търново скулптура. И аз си казвам, ето, мъж на 40 години, що може да си промени посоката, и аз мога. И нали, много други такива малки неща в живота ми се бяха случили. Края всъщност на 2020 с мъжа ми, благодарение на неговата подкрепа, разбира се, решихме да опитам да започна. Купихме една малка зъботехническа пещ, която събираше 4 чашки вътре. Започнах с бранда Ане керамика в миниатюри, защото никога не си представях, че ще изляза от тази малка пещ и винаги ще правя някакви малки неща. Минимум, да. Да, мини неща и затова миниатюри. Така го измислихме, така го направихме и малко по малко от 2020 година насам а, миниатюрите се развиват. Вече във времето закупих още една пещ, после се наложи да купя още една, така че в момента имам три, като не броя чушкопека. Имаш страхотно студио в гаража. Аз като идвах лятото в Плевен на гости, просто хората, които искат да го видят, може да погледнат в TikTok или в Instagram, после ще остава линк. Да, имам Долу. някои. Има тук там, но трябва така още повече да ни го покажеш. Супер вдъхновяващо е как си подредила нещата и как да видим, нали, творческия хаос изобщо. Как, въпреки, че при тебе ти си толкова прецизна и с нещата, които изработваш и както си подредила, за мен изобщо не е творчески хаос, това ако питаш. Значи може и още така ли, о Да, чудесно. да. Може, може. Може. Да, определено не съм. Ти може би така си го видяла, защото си дошла, когато съм била подредила специално за теб. Не съм от най-подредените артисти, но за сметка на това пък имам много така подредена майка, която ми помага в тази посока и се уча, нали, да я следвам. Да, Да. всъщност, да, ти реално работиш и с майка си, което е много хубаво, защото нали, тя се включва, тя ти помага и всъщност Да, да. поема доста от нещата, които са слагане там на етикети, нали, нанизане Мгм, на мгм. някакви неща, за да можеш ти да я обработваш поръчки, както ми каза преди, или Да. да си правиш по-творчески проекти и вече да, нали, работата с клиенти и с галериите всъщност. Да, това е другото хубаво нещо, което успяхме да си позволим тук от преди 2 години някъде, нали, да работя заедно с нея. Съответно, когато имам нужда пък да гледа децата, защото знаеш, те се разболяват Да. и за да не спира работата и творческите проекти, всъщност има нужда и някой път да се включва в тази посока с децата. И да кажем тук сега за социалните медии, как, от коя социална медия започна, коя ти е любима, кои са ти основните канали и уходила ли си на уроци по маркетинг или имаш приятели, всъщност ти с фотография се занимаваш, да кажем, че имаш професионална камера, изобщо разбираш, нали, някакви настройки, сама си правиш повечето Мгм. продуктите, продуктовата фотография. Да, и всъщност да кажеш как започва, защото социалните медии са задължителни. Да, абсолютно са задължителни, колкото и на един артист някакъв момент да са му досадни. Откровенно казвам, че да създавам съдържание, което да достига до хората, не е едно от любимите ми занимания. Абсолютно. А,
Макар, че много обичам да си правя продуктовите снимки, но просто това да правя разни клипчета, как се чекна някъде и така нататък, не е едно от любимите ми неща и затова не съм и толкова активна в тая посока. Ам, Чакай сега, откъде започнах? Започнах първо от Фейсбук, Добре. защото ми беше много познато. Работила съм с него и започнах в различни групи да публикувам. Такива, които са за хендмейд неща. И може би тогава все още, защото в момента има голям пик на керамиката, всички, нали, много им е интересно, дали ходят на уроци, дали стана може би по-достъпно или хората имат вече повече възможности да си закупят пешки и така нататък, нямам идея. Ам, Вече има доста така пазара, има различни предлагания, докато аз като започнах все още нямаше толкова много и на хората им беше интересно, това ми носеше допълнителни лайкове в тези групи и съответно там пък последваха и моята страница и аз реално моята аудитория, която съм набирала тогава и която имам в момента е било изключително органично, нали така се нарича? Органично, да. Да, И само да ти чудесно. кажа, извинявай много, 8 минути имаме. Аз ти казах, че втори епизод ще Добре, трябва, аз много супер приказвам. стана. Да. Да, да. Става също. След като развих до някаква степен Фейсбука, реших, че трябва и Инстаграм, опитах се да го водя на английски. Защо? И аз не знам. Както и да е, в момента ги водя и на български и двете. Както знаеш, имам и TikTok, но не съм много активна там. Менторство не съм ползвала. По-скоро съм наблюдавала кой как прави нещата, Да. но реално имам, може би, нужда от такова и то по-скоро като систематизиране и подреждане на активности, кога, какво да правя, за да мога аз да имам нужното съдържание за определено време, Да, т.е. което на мен ми липсва в момента. да оптимизираш времето и да имаш някаква Да, стратегия, а не просто да са да. нещата, така да ги... Защото аз в момента, хоп, нали, днеска съм направила чаша, чакай, ще снимам чашата, но утре съм направила бижу, хоп, ще ти снимам бижуто. И е много такъв хаос, което пък за мен има някакъв чар, но може би не е така търсено може би не е така подредено за хората и самите алгоритми може би не го толерират, нямам идея. Да. Ами, всъщност ти не си ползвала платена реклама, всичко ти е органично при тебе, нали така? Да, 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 Плащането, да. да. Ами, страхотно. Това е също много мотивиращо за много хора, които си мислят, че задължително трябва да ходят на уроци, задължително трябва да пускат реклами, задължително трябва да инвестират пари. Ето в твоя случай ние казахме един чушкопек, един професионален фотоапарат, много сърце и усилие и желание за това, което правиш, да го правиш. И сега последните Да, 6 минути, тук той има още много въпроси, но мисля, че основните неща, които са супер вдъхновяващи, ги казахме. И сега за зодиите да поговорим. Аз знам кога ти е рождения ден, защото ние всъщност влизаме тук. Поздрави за всички риби, които са родени, творчески риби, целият март. Всъщност да кажеш, да, ти си зодия риби и да видим как, нали, ето, една зодия риби, която въпреки, че е учила, нали, езици, които то пак си е хуманитарни неща, рибите обичат такива неща, нали, след това се е учила зъботехника, което е всъщност, ако погледнем рибите, обратната страна на риби е дева. Девата отговаря за здравето, отговаря за рутината, отговаря за финната моторика, за всичко, което се изработва. И дори в разговора, в който до сега, нали, ти сподели, просто то се вижда, че ти си много техничен човек и наистина си изработваш нещата с любов и внимание и просто си много прецизна. И това се вижда и на сайта ти, и в снимките ти, за човек, който прави абсолютно всичко, нали, сам тези творчески и креативни неща. За мен аз, повярвай ми, така да ги правя като от машина, това при мен няма как да стане. И всъщност една риба, която тя, въпреки че е ходила наляво надясно, в крайна сметка се е върнала в своето висше проявление, което е да прави артистични неща. И да. всъщност това е абсолютно положително за нашия знак, тъй като знаем, че риби, ако не се занимава с изкуство, йога или духовенство, духовност, може да влезе в така ни негативни неща, които, нали, не са от най-хубавите. Така че нека Значи се движа в проявяваме. правия път. Да, движите абсолютно в правилния път. И какво друго? Може би какво би посъветвала, тъй като има още малко време, какво би посъветвал някой, който иска да се занимава с изкуство,
Отдолу ще оставя линковете, къде да те намерят. Може да видят, след това ще има видео в TikTok, всичко ще бъде качено. Да, къде може да, какво би посъветвала хората, които се чудят да напуснали работа и да почнат да правя по-сериозно нещата, нещо така. Или нещо Да друго. опитат. Да опитат. Просто да опитат. Не мога да кажа, че трябва да си напуснат работата и да почнат да действат другото. Може да опитат паралелно, но да знаят, че в един момент, ако в един момент трябва да се отдадат на едно нещо, защото не се ли отдадеш изцяло, никога няма да можеш да го развиеш изцяло. Да, да. Значи, първо така преминаваме плавно и след това. Ами да, аз не съм човек на крайностите, така че да, по-скоро е преминаването плавно и вече пресяването на това, кое наистина искаш и кое наистина те влече. И то, ако не самият ти, дори хората около теб биха го усетили и видяли, нали, близките ти хора, а, къде всъщност ти светят очите и къде ти е увиснал носа. Да, това е между другото изключително добър показател, нали, където светят очите и всъщност там, къде се отваря сърцето и реално се вижда творческото. Да кажа нещо сега се сетих и ми сподели асцендента ти. Асцендента беше. Да, асцендента ми е Овен. Да, Овен. Ето Овена, той си иска да си води бизнес, да си бъде лидер, да си бъде ръководител. Ти предполагам, че и в зъботехниката да беше останала, пак щеше да се отделиш и да си имаш твое студио, нямаше По вече. всяка вероятност, да. Да, абсолютно. Просто ти си влизаш в тази роля на ръководител и на човек, който започва, инициира, нали, Овена, той инициира нещата. Да, определено започването и новите проекти са ми много любими. Директно, Вече директно казвам. довършването на всички не знам дали успявам адекватно, но започването и новите идеи са супер. Да, супер. Ами това също е архетип момиче, което си е рибите са архетип момиче и Овена също е архетип момиче. Момиче, аз също съм в архетип момиче. Дай ни да започваме нови инициативи, нови идеи, вечно да светим. Това просто ни подпава от всякъде. Докато така да ги завършим нещата накрая по-техническо, нали, айде хоп-хоп, нали, някой ако може друг да ни менажира и да ни довърши. И на мъжете им е любимо. Имам идея. Да, имам идея. Да. Ами добре, някакъв въпрос за мен има 2 минути, някакъв бърз въпрос може да ми зададеш. Аз вече се отпуснах и те питам кога ще направим пак. Много ми хареса. Подкаста е супер. Ами да, значи предлагам може би да връщам гости на 6 месеца, да кажем, за да видим Супер. прогреса, нали, докъде стигнахме, докъде Добре. или след година, примерно, да, 6 месеца след година. Да, предните гости също казаха, че искат втори път. Еми да. И така, и Ти всъщност ни отпускаш ни така да приказваме и то не ни стига времето. да, всъщност 40 минути не стигат и отдолу може хората да пускат и коментари и въпроси, след това може с видеа също да ви отговорим. Така че Супер. благодаря ти много, Ани, за това интервю и за доверието и за това, че ни покани в твоя креативен свят. Надявам се на хората да им е било полезно и наистина да научат много и да следват своя вътрешен, това, което ти каза, да им светят очите там, където им светят очите, да го последват. Ако са решили с изкуство в днешно време, М, вече художник къща храни, така че това е напълно реално. И благодаря ти много. Пожелавам И ти аз благодаря. хубав мартински така месец и още много креативни творчески успехи. Супер, благодаря и на теб така. Благодаря ти. Хайде до скоро. Добре, чао, чао. Чао.